Здравейте! Има човек, който ви е предал, който се е отдалечил от вас, внезапно и не ви е дал отговорите защо го е направил. Нека с помощта на моите таро карти видим защо. Този човек е заключен в своя собствен ментален затвор. Толкова е потънал, че не вижда изход. Отдалечил се от вас, защото не е знаел как да се справи с ситуацията, в която сте били вие двамата, заедно. Действал импулсивно. Много прибързано, дори не е осмислил колко по-детски и незряло постъпва в тази ситуация. Всъщност обаче между вас има много силна кармична връзка. В никакъв случай тук не можем да говорим за липса на чувства и въпреки, че се е подал на импулса, изборът, който е направил, в някакъв момент е станал труден за него. В моменти е бил доста раздвоен в това какво да направи, какво да избере. В този момент е преценил, че има нужда да сложи край. Сякаш е достигнал до някакъв предел, до някакъв лимит. И е предпочел да сложи край на някаква цикличност, която е усещал между вас. Въпреки болката, която е изпитал от решението си. Много интересни карти. От една страна, тук прилив на нови чувства. От друга страна, взаимност, заедност. Този човек все още не е истинал към вас. Вие не сте безразлични за този човек. Чувства има между вас. Сега, зависи от ситуацията. Дали приятелски, дали любовни. Това вие ще си отговорите на този въпрос, но отговори няма, защото самият той осъзнава колко дълбока връзка сте имали един с друг и как се е подал просто на някакво такова моментно състояние, на някакъв порив, който внезапно го е споходил. На дъното на колодата двойка пентакли, този човек се колебае. Не е сигурен това, което е направил, дали е правилно, дали е най-доброто. Опитва да балансира, да убеди сам себе си, че е взел правилното решение, но на моменти е доста разколебан. Предателството и неговото мълчание са резултат от неспособността му да вземе решение. Този човек е неспособен да вземе решение. Сега, понеже се получи доста... Смятах така да завърша, но понеже се получи доста интензивно четене, ще си позволя да изтегля една карта, последна, и да попитам как трябва ти да постъпиш в тази ситуация. Отшелникът. По-показателно нямаше как да бъде. Отшелникът ти казва да спреш. Не питай. Не действай, а замълчи и се оттегли. Дистанцирай се емоционално и потърси отговорите вътре в теб. Те са там.